Не много имах предмета. Просто мога да биеш през стени, през неща и мога да нанасяш multiple damage. В превод, такова, повече от един удар. Примерно, ако имаше точно ето в тази малка дупка на някакъв слайм или нещо, аз може да го убия с Dark Lance-а. Което е супер... супер якото. Затова да, Dark Lance, супер як предмет. Ще оставя поушенките и тия глупости тука. Какви ми чисто за поушенки? Имам толкова много поушенки, че мога да викате Мерлин. Добре. Сега... къде е мърчен, бе? Е, негър! Майка ти ще ева, къде си, бе? Боже ми... Трябва ми мърчен, бе. Къде отиде, бе? Пати нещастник. Мърчен да продава вече сейф, значи ще си купа касичката и сейфа. Ако не знаете, сейфа е като касичката. В смисъл има място за слагане на помии. Това ще сложа Shadow Key в касичката. И ще трябва да си носа нещо полезно с мен, нещо като workbench, затова ще си крафна един workbench да си имам в мене. Така, и причината, която е да си взех касичка и сейф, е, че примерно ако съм под земята или нещо такова, а искам да стигна до касичката, или имам просто много неща в мене и... Да. Просто си отварям касичката, набутвам си нещата там, или сейфа просто го слагам. И си набутвам нещата там. Затова... Това си е на Delaware. Това го имам с почти всички герои. Имам фърнес. Нищо. Добре, имам вече Dark Ones. сега искам много да намеря Magic Mirror. Или такова. Да, това е предмет, който ти дава... Фоти дава, я знам фоти дава. Това е предмет, който може да се телепортираш до спауна ти... Без да ти се налага да излизаш от играта или да се чуеш къде си. Затова... Ще трябва да намериме... Magic Mirror. За тази цел... Може да отидем в Dungeon на Скелетрон и да търсим ключове и такива неща. Или мога да ходим да купаваме. Аз предпочитам Dungeon, защото там има по-голям шанс да го намеря. Обаче ще се озориме малко за златните ключове. Не, че ще ми трябват вече златни ключове. В смисъл, освен за Dungeon, защото видях, че изобщо не съм... Нали, обрал всичките честове. Освен за Dungeon, за нищо друго няма ни трябва, защото вече взехме... Мисля, че абсолютно всички летящи острови. И няма да ни трябва за друго. Видях, че повечето хора, нали, са гледали маратона, за което се радвам. Все пак играх Terraria колко... 3-4 часа. Някъде там, макс 5. Не помня. Да, и... Нали, опитах се колкото се може по-скоро да ги скарам тия епизоди. Като имате предвид, че конвертирах и други неща заедно с Terraria Маратона, в смисъл. Конвертирам с две Camtasia, Camtasia Studio 7 и 8 и двете конвертират едновременно. И примерно аз оставам да конвертирам нещо вечерта. Нали, два клипа и на сутринта имам два готови клипа и преди да тръгна на Даскал, нали, слагам там, ще се конвертира и реално имам четири клипа готови за качване. Така мога
Де факто всеки ден да си качвам по един клип. Ако не ме мързи, то... Ама иначе да. Та... Много се радвам, че ви хареса на маратона. Ще се пробвам, когато излезне Терария 1 и 2. Не обещавам за сега, обаче, когато излезе Терария 1 и 2 и нали се развива в този свят до такава степен, че вече... нали... Адманайт... Хало Броня... Какво? Хало Броня, не Адманайт. Хало Броня. И вече няма да има какво да правя в играта, в смисъл в Toll World. Мисля да направя някакъв маратон или може да е по-рано, не знам. Може да направя маратон, за когато трябва да събирам Екскалибур. Може, все да. Но за сега няма правя никакви маратони, защото честно казано са много изморителни, смисъл. Предсаках си очите над 100 пъти, докато правих този маратон. Ако съм си вгледам се в... това, в екран, как някакъв бълък. Не, Бокук. Не съм мога да видите Dark Ones. Действие. Е, също така свети, затова ми помага с зрението. Ей. Капеле. Не може да не нанася много, нали така, голям демидж, обаче има... Абе, стабилно оръжие си. Просто да кажем, че си стабилно оръжие. А и повечето хора предпочитат Dark Ones пред някои мечове, като Knights Edge и... да. Като Knights Edge и... другите мечове. Мале... Едно в то... В един от тия три честа би трябвало да има Magic Mirror. Ох, ох! Е, дайте пави един златен ключ, бе, бате. Толкова ли много искам? Трябва да седиме тука и да търсиме тъпи пропаднали слаймове. Е, ще се събера тука. Опа! Някакви полшенки, докато чакам. А, ще... ще почна да взимам и... Ариби, смешки! Ще почна да взимам и тия мана полшенките, защото искам да си правя... Greater Mana Healing. Кутия. Да, виждате обаче, че Dark One са много полезен предмет, макар че да не бие колко 63 демидж, пак си е супер полезен. Ето педал тука. Обикалям в момента и търся Dungeon Slime. Макар че има шанс и от тия лайнери да ми падне златен ключ. Обаче шанс е някакъв много мижив. А между другото, обещах, че ще направя бой с абсолютно всичките боса за първо ниво Терария. Мисля да го направя след като, нали, приключа с този сешен, защото не можах след маратона, нямах никаква памет. И затова имам готов уроб, нали, с босовете и тия неща. Съм готов да ги прибия, да ги причакам. Кул, Waterbolt. Е, за това говоря. Dark Ones, супер... Dark Ones най-полезен премет в Терария, е това е. Тук ще моля да го удар? Е. Тук ще се озора малко, но... така вече.
Dungeon Slime, Dungeon Slime, трябва ми Dungeon Slime. Как па един не пуска златен ключ, бе, бати лайнарите. Мисля и нали след като... това обаче е проект за много напред. След като приключа с нормалния синглплеер Terraria. Да почне някаква друга поредица. Аз ме го казах това в маратона. Обаче да почне някаква друга поредица с господин Fire Sword. На Terraria, защото... Аз той вече реално сме, да кажем, превъртяли Терария. Защото няма вече какво правим в играта, смисъл имаме Хало Брони, Екскалибори, Екскалибори, Мега Шаркове и такива простоти. И сега просто чакаме... ето па може да се включи. И сега... Два? Абе, няма... Майка више. А не един. Окей, да... Реално сега чакаме едно и две да излезе и да... Почнем да играем, за да знаем какви предмети, какво правят, как, нали, какво да правим в играта. Ай, такова... Ай, вече не са над 250 нови предмета, а са над 1000. Нови предмета в играта и изобщо се базикам. Над 1000. Аква скептър. И трябва това е... При много скеф на това оръжие. Water walking potion. Spelunker. Мерове Dungeon Slime. Dungeon Slime. Ау. Та, аз вече имам представа как да убия, нали, хардкор мод босовете. Те босове, които се считат за по-силната версия на началните. Имам стратегия за всеки един. А особено за последния бос, за Skeletron Prime. Той предполагам, че е най-лесния. Защото просто ми трябва Hellstone. Опа, Dungeon Slime. Защото просто ми трябва Hellstone и... една друга помия, ще видите. Аре, чупи се.